болницата, младежкия дом. Обувна фабрика Гергана съществува като самостоятелно предприятие от 1 януари 1988 година. В перспективното си развитие разчитаме преди всичко на построяването на нова производствена и социално-битова база, чието строителство ще започне през 1989 година. Трябва да се реши и въпроса с кадровото осигуряване, с специалисти и с изпълнителски кадри. В това отношение вече имаме сключени договори с студенти по необходимите специалности и с ученици от училището по облекло в профила за обувната промишленост. Моя обич, моя твърдина. Как виждам аз преустройството в близки години, за да може ние да отговорим на нуждите на нашето население, да разколебява нашия град тук, Петрич и района ни, трябва да се снабди на автостопанството с тежкотоварни автомобили, тъй като тежкотоварният автомобил, той се товари и малко, той се товари и повече, а идват върхови моменти, в които ние просто затрудняваме и предприятия и себе си, не може да отговорим на нуждите на населението, за да изпълним в срок, разбираш, в определен време превоза. %60 от производството на комбинат Биляна е предназначено за износ в Съветския съюз, Федерална република Германия, Финландия, Швеция, Съединените щати, Никарагуа, Канада, Италия, Дания. Оборудването е с най-модерна техника. Юнион Специал, Жуки, Универсал, Римолди. Крои се при оптимално използване на плата. Поредно обновяване на машинния парк. Инсталира се нова италианска машина за кардиран трикотаж. Цехът, разкрит от комбината в село Марикостино, е еталон за малко предприятие. Съществуват и други подобни цехове в околните села. Петрич е открит към тях. Изключително бързо се реагира на модата. Ежегодно от тук излизат 300-350 модела, но единствената пречка те веднага да достигнат до потребителя е все още мудното и бюрократично определяне на цените. Тези красиви дрехи поддържат самочувствието ни в ежедневието. Те са наследници на пъстрите български носии. Така както буквата е изписана,
така и шевицата е избродирана, казва една поговорка от тукашния край. Песента. Истинската песен е биографията на един народ. Неговото верою, кръв от кръвта му. Тя е образ от негаснещата любов към Отечеството, клетва пред неговия олтар. Такива са песните, които народът сътвори през столетията, с които оплака и възпя падналите за свобода. Тези песни са завещание за вечни времена. Още през Възраждането се прославяли местните майстори дърворезбари, абаджии, ковачи, гранчари. На петричанина винаги му е бил присъщ усета за красота. Гората – закрилница на хайдути, комити, революционери. И с нея са шетели Гоце, Яне, Мануш войвода. Предлаганите от предприятие Явор стилове са барок, рустикален, модерен, баварски. Валентин е всеотдаен и когато участва в самодейния танцов състав.